Говорим си за блогове, блогърстване и блогъри. Нямаме ли някаква наша дума, еквивалент, така нещо, което или наистина трябва да се ползва чуждицата? Ами ако трябва аз да започна, този път извинявай, че ти откраднах микрофона, но блог, ако трябва да споменем за зрителите какво представлява, това е съкращение на английската дума weblog или всъщност това е дневник, който се случва в интернет. Weblog, нали? И всъщност самата дума блог точно това и означава. Български вариант на това нещо имаме, разбира се, дневник. Съответно, човека, който е блогър, може би писател по някакъв начин, дръскач, нали? Има такава дума на български дръскач, така че може би нещо подобно или пък, да знам, човек, който споделя мислите, но е прекалено дълго, нали, сложно. На български език нещата обичаме да сме обстоятелствени, да ги обясняваме с повече думи. Знаем, че нашия език е доста по-богат от доста други народи и народности. Но просто тази дума се е наложила, защото тя е нова. Това е нов вид, нов вид медия, ако щете, нали, блоговете. И тъй като тя се е наложила предварително в чужбина и оттам е тръгнало всичко, просто българските блогъри, които са, те възприемат всичко, което идва от чужбина съответно и са възприели и съответната думичка, която е за блог и блогър. Нямаше някаква интерпретация все пак на блогър? Аз, откакто го зададе въпроса, си мисля за дръсни пали клечицата. Смисъл, много е добре Аз съм от хората, които ценят употребата на български език и така доста критично гледам на хората, които се опитват да вкарват самоцелно чуждици в изказа си. Но има определени термини, които е добре да си останат във вида, в който са си. Блога е един от тях. Определено. Добре, затова и днес всъщност така и представихме темата като блогърстване, въпреки че хората, които наистина могат, искат и трябва да пишат, защото им се отдава. Какъв човек е блогъра? Каква е тази общност от блогъри, за която споменахте преди малко и какви са тези ваши събирания, които също споменахте? Ами, това, което мога да кажа с няколко думи, сега за да не влизаме чак толкова в детайли, е, че блогърите по своята същност, те са започнали от някъде да пишат. И обикновено те започват да пишат не защото толкова наистина са натрупали тази страст в себе си и искат да я споделят с някого, а защото са го видяли някъде другаде, реализирано нещо, което на тях им харесва, било то прочели са друг блог, не е мой и така нататък, и са преценили, че те могат да пробват да пишат блог. И съответно по този начин се раждат и повечето случаи блоговете. Като преди това блогъра, преди да е станал блогър, той е чел други блогъри. И не, той е малко така като заразен ефект се получава. И всъщност комуникацията предварително започва основно в коментарните полета на блоговете. Нали, почваш да имаш някои читатели, които са постоянни, по някакъв начин коментирате си нали, някакви неща, той си изписва мнението по дадена публикация, ти му отговаряш обратно, заформя се един цял казус отдолу в коментарите, който даже дори е по-интересен на моменти от самата публикация, нали? Което е интересно и всъщност такива хора, които са вече провокирани по някакъв начин от такава публикация отдолу от коментарните полета, всъщност резултират доста често в създаване на един нов блогър, без ние по някакъв начин да сме искали да го направим това нещо. Той е от само себе си. Но пак, както тя спомена, има много интересни характеристики, които един блогър трябва да притежава. За мен, аз вече споменах моите, става просто за страст и постоянство. И вече другите неща, които тя така повече в детайли успя да обясни. Аз не съм чак толкова многословен, мъж съм все пак. Нали? Така че това си има значение. Но като цяло това е с блогърите и блогърстването. Като общност просто се случва така, че един чете друг чете трети и така нататък. Се навързват едно хубаво общество се получава. Не е толкова голямо все още в България, но има силно изразено мнение. Да, но факта, че все пак блоговете се множат, мислите ли, че чрез блоговете така млади хора, които имат какво да кажат, имат мнение, получават възможност да изразят себе си и че всъщност е до някъде клиширано, че младите така нямат дар слово, че са само в интернет. Те де-факто не са имали поле за изява до сега. Не мислите ли отчасти, че наистина това е поле за изява, което те първа настъпва?
Абсолютно. Аз, и както и по-рано казах, за мен следващите година-две вероятно ще претърпим разцвет на българските блогове. При нас нещата се случват по-бавно, отколкото в други части на света. Но тук определено има едно такова лавинообразно покачване на желаящите да пишат и да четат блогове. Блоговете стават все по-авторитетни. Все повече класически медии се позовават на блогове, цитират ги, взимат препратки от тях, което само по себе си показва, че те малко по малко се превръщат в фактор. Това, което на мен ми направи впечатление към предишния въпрос, да кажа за качествата на блогърите. Не знам как ще се възприеме от другите блогъри, но за мен, за да започнеш да пишеш блог, трябва да бъдеш и нарцис. Трябва да имаш... Един от въпросите ми беше, за егоцентризма, доколко той е повод да се започне. Значи блога е място, където ти трябва да си отгледаш да си оградиш един периметър на собствено мнение, да си го отгледаш, да си го отстояваш, а това нещо се прави със самочувствие и с нарцисизъм поне малко. Естествено и с много самоирония, защото иначе няма нужда да те взима толкова на сериозно и въобще се влиза в някакви други ситуации. Но така или иначе това е. Не мога да не ви попитам, тъй като вие в онлайн пространството пишете неща много смислени и много полезни. Не мога, съжалявам, но не се сдържам да не ви попитам за социалните мрежи, в които всеки бълва някакво свое мнение, даже много често е чуждо, защото има липса на свое. Какво е мнението ви за себеизразяването в социалната мрежа? И ако мога аз да започна, тъй като съм по-скоро професионалист в тази сфера, част от работните ми задължения са точно социалните мрежи и с това се занимаваме. Там мога да кажа, че всъщност една от социалните мрежи, тя се казва Twitter. Тя е по-скоро чуждоезиково насочена, има български потребители, но по-малко. Тя има над 300 милиона потребителя в света, което не са никак малка бройка, ако трябва да ги погледаме честно. Тя се нарича микроблогинг мрежа. Значи блогърите са хора, по принцип, се разбрахме вече, които пишат неща в интернет и така нататък, основно в свой си собствен блог. Този вид социална мрежа, Twitter, която тя работи на принципа на това, че имаш 140 символа, в които ти можеш да изказваш някакъв вид статус, някакъв вид мнение. И няколко такива всъщност статуса, поредни и така нататък. Това са микроблог постове, които ти пускаш. Сега ти спомена нещо много важно, настроението. Важно ли е да бъдеш вдъхновен от нещо конкретно да те инспирира и всъщност позволявате ли си лукса да пишете, когато сте негативно настроени? Поддържането на блог е една отговорност. В смисъл такъв едно начинание, към което наистина трябва да се отнася този, който го е почнал професионално, защото има много хора, които започват блог, пишат малко, секва им вдъхновението, нещата приключват до там. Което е много тъжно, защото още при самото написване на блог, при избора на тематика, човек трябва да си даде ясно сметка дали може да го поддържа, с каква цикличност може, има ли ресурс, желанието. На мен лично, докато аз взимах за себе си решение дали да се впусна в това начинание, изчетах доста неща, написани от блогъри за блогърстването, ми направи впечатление как те така се дават едни интересни, много приложими такива правила, съвети, които са свързани с това, ако чувстваш прилив на теми и така, на вдъхновение, събирай си ги за момента, в който няма да имаш, защото всеки от нас е емоционален със собствените си ups and downs. В тази връзка има естествено най-добре се пише, когато си афектиран, за добро или за лошо. Това, което аз мога да кажа, то е, съответно, съм абсолютно съгласен с нейното мнение, разбира се, но като цяло аз откроявам две точно черти, които трябва да има един блогър. Трябва да има страст и трябва да има постоянство. Това са двете неща, пак казвам. Качеството да можеш да пишеш къде остане? Това е, че в днешно време качеството да можеш да пишеш, по никакъв начин не ме разберете, че казвам, че не е важно. Абсолютно е важно,
но някак си е по-важно същността за това, за което пишеш. А срещат ли се неграмотно написани блогове? Ами бих казал наистина рядко. Наистина рядко, даже почти въобще не се срещат подобни блогове, тъй като основно хората, които се занимават и започват да пишат блогове, са хора, които по някакъв начин са достигнали това ниво на развитие на, ако трябва да бъдем честни, на мозъка си. И съответно са, както каза, тя има много хора, които започват с някакъв вид страст, но не следват втория ми принцип, който е постоянство. Страстта и постоянство са наистина важни. Човек, който влага страст, дори в написана дума, дори в снимана снимка, ако трябва да бъде, нали, фотография някаква, тя си личи. Тъй като говорим за страст, все пак така, не ви ли плаши понякога това, или пък може пък да ви радва, че с написано нещо с страст може да повлияе на някой? Всъщност, мислили ли сте за това, че думите ви наистина могат да променят нечия гледна точка и могат да означават за някой нещо много повече от малко информация? Писането в въобще публикуването на каквито и да е материали, под каквато и да е форма в социалното пространство, за мен лично не може да се случва без човек да си дава сметка какво може да провокира след тях. Защото малко или много, колкото и профила ни във Фейсбук да си е нашия си профил или блога ми да си е моя блог, това, че той е публичен, означава, че към него вече има определени неизказани изисквания. Колкото и така странно да звучи, говорихме, че в блога има свобода, но тази свобода не трябва да се разбира като абсолютно без да си даваме сметка въобще до какво може да доведат думите ни. Аз поне така разбирам нещата. Има много хора, даже спорим много и онлайн, което е изключително интересно. Точно по темите кой какво може да споделя, особено публичните личности, до каква степен могат да споделят лични неща в рамките на естествено някаква такава общо приета социална норма или целенасоченост с очаквана ефективност. Факт е, че в България имаше един казус с една банка, която така се случи една огромна пиар криза с тази банка. Няма да назовавам имена към момента, за която хората на следващия ден или там по-скоро няколко седмици последователни се бяха планирали, че тя ще фалира и тръгваха да стеглят всичките спестявания от нея и така нататък. Като всъщност това всичко тръгна от един блогър, който беше супер афектиран от нещата, които той е клиент на съответната банка и написал там някакъв блогпост. Всъщност това е най-удачният пример на... Абсолютно най-удачният пример, да, с това имах предвид. Той не го е направил абсолютно умишлено с цел да навреди на банката, напротив дори, но просто в своята ефективност написва такава информация и нещата тогава тръгват, както знаете, снежната топка се разширява. Отговорим и на въпроса много, много добре. А всъщност, вие, случвало ли ви се да прочетете нещо, пък вие на свой ред така да промените мисленето си, гледната си точка? Не говорим само за блог, дори да е за нещо написано, дали ще е книга. Говорим за силата на словото. Какво е нещото, което наистина ви е докоснало последно време, написано, чуто, прочетено? Най-интересни резултати. Въобще най-интересно се получава, когато прочетеш нещо и то те оцели в подходящия емоционален момент, в подходящия етап от живота или на подходящата мисловна вълна. Със сигурност. Аз определено имам много такива случки и даже когато нещата се напаснат по този такъв необясним начин, ефекта на точно пак снежната топка е много голям и се чувстваш някакси вдъхновен, подкрепен и вече готов да някакви страхотни сили нови са ти се появили, защото срещаш подкрепа в мнението на този, който го е написал. И бих казал, че са доста малко такива случки и специално за мен са наистина малко. Не ми се случва толкова често. Тя явно Ние затова днес сме ви поканили така представител на женския и на мъжкия пол, за да чуем две различни мнения, каквито чуваме и до сега. Ами всъщност за мен това е изключителна рядкост. Много рядко ми се случва нещо така да ме вдъхнови сериозно. Просто може би
различни мирогледи и така нататък. Емоционалност на половете. Това е абсолютно така. Но има наистина неща, които затрогват дори всеки човек, докосват го, нали, до самата същност на душата и така нататък. Мен напоследък ме докосва нещо, което така ме накара да, как да кажа, да се захвана с една дейност, която не, че не съм се замислял преди за нея, но просто не ми оставаше време просто време да се занимава с това нещо. Става просто за благотворителност. Всеки човек, нали, си мисли, благотворителността е нещо хубаво. Ако ми се отдаде време или пари, аз ще помогна по някакъв начин. Преди някакво време започнахме да помагаме на такива деца, които са с различни видове болести, и точно защото една майка на едно такова дете се свърза с мен и с моя екип и другите хора, които са около мен, с лично писмо, в което беше нали, изложила писмено цялата ситуация, какво се случва, как тя се опитва да намери толкова малко пари, като от рода на 20 000 лева, за да може нейното дете да живее наистина сравнително добре, детето е с церебрална парализа и така нататък. И всъщност това нещо наистина дълбоко ме трогна и ме накара не просто да отида да дам 2 лева или 5 лева или там нещо в помощ на това дете, а наистина да се захвана с неговия проблем като кауза и да започна аз самия думата не е правилната, но в момента просто не ми идва друго, да промотирам този вид благотворителност. Благотворителност не е с самите пари, които се направят, а с разширяване на каузата като такава. Повече хора да узнаят за нея, което става и чрез словото. Точно така, разбира се, за това нещо говорим, защото самото слово е нещо, което мен ме мотивира. Самото писмо, което майката беше написала с лист с химикал, го беше написала. Нещо позабравено малко в наши дни. Разбира се, да. И всъщност точно това е нещо, което ме трогна много силно, много дълбоко. И така, аз се поставих съответно от срещната страна, от срещното място, прочетах нали, всичко, което беше написала и просто наистина това ме мотивира за да... Ето факт, че словото може да помага, освен да ни развлича, да ни обогатява. Аз участвах в една блогърска игра, която е наистина, сега ще спомена малко повече за това нещо, но книгата беше Милионерът, който продаде, всъщност монахът, който продаде своето Ферари на Робин Шарма. Книгата? По книгата, да. Тя всъщност за книгата говорим, нали, в случай, че не я прочетах, но самата българска игра беше по-скоро на принципа на това, че един блогър пише блогпост, който е така и така, започвам нова българска игра. Искам всеки от вас, ще подаря сега една книга, която е, нали, съответната книга, за която вече споменахме, на първия човек, който коментира отдолу под статията, и този човек ще трябва да му вземе някакво време да прочита тази книга, да изрази своето мнение в, нали, моя блог и съответно да я предаде нататък на следващия човек и така всъщност да се завърти едно колело от хора, предаващи си нататък една и съща книга, изразящи едно мнение. Това е нещо от рода на някакъв много иновативен клуб за четене на книги, нали? Ако може така да го наречем. Това е един интересен начин да се четат книги. А мислите ли, че българина малко по малко почва да чете малко повече от преди? Аз само бих искала да кажа за връзката между блога и книгата. Тъй като аз съм много против това схващане, че мишката ще изяде книжката, тъй като за мен всяко нещо доставя различни наслади или съответно различни потребности задоволява, както, нали, интернет от една страна, книгите от друга. Много все повече срещам блогове за книги, ето както и той каза, препращащи към книги, активиращи и стимулиращи четенето на книги, което е уникално. Такъв пример за такъв блог е блогът на една книга, където четеш книга, впечатляваш се, влизаш вътре да я коментираш, съответно по този начин провокираш други хора да я четат и това е едно страхотно начинание. И на втория ти въпрос за четенето, аз мисля, че
като всяко ново нещо, това с интернет, това с социалните мрежи, постепенно пика на главоломен интерес, самоцелен, започва да се оттаява. Започваме да използваме тези възможности по предназначение, а не като нещо, което не сме видяли. И съответно нещата започват да се напасват, връщаме си се към обичайните състояния. Все по-често факт е има книгите се качват онлайн. Има много атрактивни устройства, на които може да се чете, но истински четящите хора продължават да предпочитат да си хванат книжката вече. Е страхотно оптимистично и се надявам да завършим и оптимистично нашия разговор. Искам да ви попитам за финал. Според вас словото кога е наш приятел и кога е наш враг? Наш приятел е когато го обичаме самото слово и когато го използваме по предназначение с правилния ритъм, както каза тя, да се замислим върху това какво правим с самото слово, защото хората са казали, че така една снимка е равна на 1000 думи, обаче не е точно така. 1000 думи са 1000 думи, написани, видяни, те сами по себе си са една собствена снимка, която е много красива, много хубава и дано повече хора така да гледат точно тази написана снимка, отколкото визуалната. И все пак в началото без словото. На финала на празничното ни предаване днес е време да видим какво гласи и нашето късметче. Книгите са най-тихите и най-постоянни приятели. Те са най-достъпните и мъдри съветници, както и най-търпеливите учители. Чарлз Елиот. Това е финалът на "Така го правят жените". Гледайте ни утре, когато ще научим интересни и любопитни факти за едно от най-красивите кътчета на България — Родопите. По всяко време може да ни пишете на електронната ни поща жените@bbc.tv или във Фейсбук на новата ни страница "Така го правят жените". По-интересно от предаването ни може да гледате на сайта на телевизия BBT. От мен, Симона, хубав и успешен следобед!